Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мене Балон Плей, както виждате днес играме FIFA 17 и ще направим Ел Класикото, което си игра в събота, за да видим ние как ще завършим. Така, опа, къде отидох аз? Момент, търсим Барселона. Ето така, естествено, знаете, аз игра с домакински отбора, той с този, който гостува. И да започваме, няма да правим никакви промени. Принципно ти трябваше да направиш да играем както се игра по принцип. И така, да започваме. Смятам, че ще развия пък да видим. Не знам, днес направих един матч и често казано не ми вървеше. Той го разсипах от игра, обаче знаете, аз си моя късмет понякога. Но да им днес какво ще направим. Не сме играли много време и често казано моят да не сме в кой знае колко голяма форма. Пък сам матч ще покаже. Модрич се опитва да стреля, ама неуспешно. Давай! Кроус, Роналдо, Кроус. Тук нещо на изуст цъкаме май. Набираме, дай! На кой? Фо? Нямаше фал? Сериозно? Не на него бе! Мале, ще ти вкарам сега, защото се ядосах вече. Е, сега тя вкарах. Айде! Ковем! Е, това е! Продължаваме същия дух. Карахме един гол, сега трябва да си запазим предимството, поне до крана по времето, пък ако може и да бием. Но няма да взе да вкарам още един, за да си подсигурим преднината. Много опасен изстрел на Ракитич, ама вратаря спасява, Неймар центрира! Машерано! Града! Пике! Колко напрежение са в наказателното поле на Реал Мадрид? Добре. Леле, тук играх на изуст направо. Добре, видяхме положението. Тук не трябваше да замахвам, не знаех, че така ще стане положението, ама се тая. Леле, каква е тази контратака, бе? Вижте го къде набира! Пике! Браво, бе! Са на кой? Оле боже, понякога се отчаявам от тази игра. Какъв фал? Добре, аз играх с топката и съдията... Фал. Добре. Бро. Леле, и са стана напечено. Бе, обаче стреляне е точно. Така ще разиграваме, няма да ритаме. Да не си правя обаче много експерименти, все пак. Не съм професионален играч. Пази се! Оф! Ева си ретардясалите! Типове. Але тук страхотно бръщане! Сега пас към Гарет Бел! Гарет Бел, какво ще направи? Смъкнах го, опа! Леко, може би го настъпих тук, ама... Не знам. Нещо легне и май линейка ще му трябва. Е, да! Бърза помощ! Еми тъкно. Той така един, че не трябваше да играе. Нека седи сега и да почива. Така, дай ми топката. Е, къде ме върна чак? Мале, това глупост направих. Тук късмет извадих. Не мога да я гардирам, бе.
Мале, но! Шпагат! Разкарайте! Тега се! Избяга! Шпагат! Те не искат да дръж! Не! Искам goal line system! Тук! Това не беше гол! Goal line technology! Да видим! Дайте, би трябвало да го пуснат. Все пак това беше на косъм. Два такива голи, бе. Искам да видя. Май зад линията тупна. А все тая. Фифата учете гол. Значи трябва да е гол. Амо! Браво, че го върна. Иско! Мале! Не! Напрежение в наказателното! Тук се стана напечено. Мале, да внимаваме от Рамос, че Рамос го знаме колко е добър с глава. Вратар! Не ме дръж, бе! Селак! Време за контратаката. Ау! Съжалявам, тук като усетих къде ще тръгнеш. Надолу! Ай! Аре бе, Рамусче бе, пусни тука малко аванта. Първа! Ох, тука стана мазарак. И ще го дай Марчо! Дай газ, моето момче, знам че най-бързи във FIFA! Боу! Исках да стане красив гол, ама... стана нищо. По-добре да се бях поел. Не бе! Леле, се ти вързва! Той го утепах! Не! Ужас! А иначе на то направо му прекъснах здравето. Човека замина. Май не ми даде картон обаче, не знам. Я ми тук трябва пиша някъде yellow card за глупости. Добре, не ми е дал. 4 удара, 3 точни. Един гол. Трябва да се пазя за края да имам сили, не играчите ми да умрат. Добре, ей сега контричка. О! Къде тръгна? Ей, на коса мина! Цялата публика рекопляска, така. Ай, къв е сто пас, бе, и петички тука глупости екстрим много. Тука те спипах на къде ще порадеш, обаче... Не! Добре, се обърнах. Изварих малко късмет. Мръдни си тъпя задник, бе! Баси късмета! Се трябва някой да прасне от моите. Много кадърен пас и Даров иначе, браво на мен. Не. Бензимато! Да се разкара тука по-добре в тъч, колкото гол да ми вкара. Аре бе, някой да го бие бе. Значи няма по-нереални тъчове от тия на FIFA. Хората седат и го герат, бегал тука. Аре бе, Меси, набира бе! Аре бе, мой френд бе, какво чакаш на едно място бе? Мале, тия звуци направо не убиват по някого. Къде ще хукнеш? Не можеш! Мале, това как си я отплесна на мале Тер Стеген, чуо. Трябва да внимаваме, не Серхио Рамос, Бензема! Не, чисти! Мале, аз без исках подадох. Аса, контра! И беше извършено нарушение! Мистер Неймар,
Неймар! Гол, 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 гол! Дай, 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 мой! Защо не се сменя камерата? Не виждам вратата! Защо? Човек! Ужас! Защо не се смени тъпата камера? Аз се захика! Пак го е! Ицко! Оооо! Сол про! Камерата не се сменя, аз не знам къде е вратата. Опитах се да преценя и да бил далеч, обаче... Е, тука няма шанс. Тука Пике е господар. О! О, каква фрапантна грешка! Е, не ме дърпай, бе! Какво направих, бе? Айде гол! Ракетич! Той е коментатор, като каже... Първа, първа, ма френд! Браво, бе! Але, много дълго поема! Не виждам! Спъраха с един друг! Але, как знаех? Дай, дай! Дърпай, дърпай, дърпай! Оооо! Не, тука леко не ме дръпна. Навътре! Не мога, бе! Но успях да... вкарам много сила в този удар, за жалост. Първа! Мале, мале, какви пасове си дам, само наистина. Дай газ, бе! Дали, то как го подкосих. Той е направо... Направо му чупих кръста. 74-та минута, резултата е 1 на 1. И как те усетих, какво ще направиш тази простотия, дето винаги я правиш. О, тук не мина. А сега газ, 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 газ. Дай, Немарчо! Нали се дай бързя в играта, бе? О! Не! Тъпля ти крак, бе, Серхио Рамос! Мале, то за малко... О! Not like skills! Двойно! Мистер Иньеста! Мистер Иньеста влиза така да настреля! Оооо! 2:79 минута, какъв прекрасен гол! Гледайте! Цак, цак! Даре, бе! Баси реакцията на вратара! Е, това е скил! Гледайте! Вратара се хвърли на едно място. Направо го тропирах. О, да. Надолу. Дай! Е, не мога да се промуша, аз не съм танк. Гъс, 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 назад, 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 мале, краката ще ми се схвана, защото се стискам целя. А, добре. А, добре. Войно? Но няма кой да набира са. Не, защо го направих? Можех да не го правя, аз не знаех, че така ще направиш ти. Олей, как си? Браво! Добре, има време да вкарам още един гол. А така, изтеглихме един централен защитник. Подавам, стрелям! Но яки пасове си даваш наказателното френиче. 6 плюс за това. Оле! Той е жълт картон. Добре, добре. Дойде червено 78-та минутата. Трябва само да се крепим. А, добре. Давай сега, решаваме мача. Айде! Да, влезе, бе! Не, защо греда? Защо? Някой ме проклел. Значи, тия мачове пукам само гради по серите. 1000 градица му цел и хората от стрима знаят. Не! Драмата е тотална, завинах си! Мале, твоя потен тип Бензема. I think that
Тъпко си казах, спечелих и накрая. Ааа! Ще ми побелят косите. Свърши. Това е, хора. Ще има продължение. 11 на 10 удара. Добре. Поне матчът е равностоен. Само 2 минути трябваше да удържат тъпя фронт, ама... Нещо работата не стана. Проблемът е сега, че имам и жълти картони, трябва да внимавам. Защото ги напомпах. Ама... Арпер, подай! Тай излезе, тай излезе. По-добре. По-добре така. Еме, мръхни се, бе, Марсело! Как съм почнал да правиш, обаче не може, играчите са уморени. Леле, мале, той не мога да ходи! Паня, бе! Простак! Мале, изтръпнах! Бутай, бутай, бутай моето момче. Бутай, че другите не могат да ходят. Поне, че ти можеш да е. А, да му се не види. Играчите са пред умиране. Какво го мъчиш, бе? Той не мога ходи, ти тичаш се още с него. Карвахал! Какъв пас на Карвахал! Тук обаче имаше рекошет. Голата на Мащерано. Кой ще играе там стоката? Чисти! О! О, контратака! Аре, мой френдс! Набирай! Набирай, късаш го! Късаш го! Аааа! Нещо не стана късането. Добре, взехме топката. Подаваме, и петичката не мина! Бързо, давай докато са в паника! Аааа! Не успях да се обърна, бе! Не, не, той е умря. Мале, обаче Роналдо. Да, той цял матч не прави нищо, нормално да е толкова свеж. Това е Роналдо. Ох, добре. Удържахме. И това е края на първата половина от добавеното, така да видим сега. Как ще се справим през втората част? Дали ще стигне до дуспи? Сега ще видим. Дай Боже да не се стига, защото дуспите, знаете, не мога да ги бим и двамата. Няма. Няма сила, моето момче, няма сила. Вече и пасовете са едни кадърни. Оф, защо ме преследваш като някоя хиена, това колко го мразя? Какво стана, бе? Аз тук не разбрах как ти отземах. То ме се зависят. Оп, моето момче. Опа! И да му се не види! Мале, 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 мале! Отзад! Е, той е край. Червен картон или жълт? Той имаше ли жълт? Бе, дай я пак така, дай я пак така. Газ за дупка, газ за дупка! Ааа, не! Съдбата е решила да те измъчи, сега ще бия по по-мазен начин. Седем минути! Дали тия минути? Какво направих? Защо центрирам там? Добре, всяко зло за добро. Аре! Контузи се! Не мога да бия, нямам сила! Играч, цъкам да бия от половин час! Holy fuck! Мащерано, дай, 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 виждам, че не си уморен! Събори го, бе! Събори го, бе! А, така. 117 минута. Напрежението е тотално, хора. Това стана като истинския матч. Завършихме едно на едно в добавеното. А, също 2 на 2, 2 на 2. В реалното, аз па в реалното, но в сета. Разбрахте ме, обърках се. Не мога да се обърна, бе. Е,
свърши гари месе, къде рабираше, бе? О, не, добре. Така, времето. Сега ще определи победителта. Чай, нали знаеш, че не трябва ми гледаш къде ще бия, защото то се вижда. Не гледай, бе! Еба си на глеца. Така. А той я гледа! Не! Аз си казах! Тия дупи нямат биене! Ааа, фак! Знам къде ще биеш, знам къде ще биеш. Загубих! Мамо му! Чакай така. Не гледай, бе, бастун! Гледай какво мазно гледа той. Не ще да пие! Чакай. Не ще да бие, бе, човек! Кой бе? А, бие! Не! Как се бие дуспи, бе? Фак! Помогнете ми! Не знам как се бият дуспите, тъпа FIFA! Тотален ужас! Загубих един уж толкова сигурен матч. Два пъти повеждах, два пъти бях изравнен и накрая от дуспи Лука Модрич сложи моят край. Добре, дай скипни го това. Та пичваш, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!